Аз съм Александра Василева, на 14 години, член на национален ансамбъл Девойки. Почнах на 5 годишна възраст и мама ме заведе в клуб ЦСКА. Аз тогава не знаех, че тя ще ме заведе там. Каза ми, че отиваме на едно място, което ще ми хареса. И когато ме заведе в залата, имаше много гимнастички, по-големи, и много ми хареса. И тя ме пита дали искам и аз да пробвам. И аз си казах да. И ме заведе на следващия ден при моята първа треньорка Надя Батова. И да, след една година тя реши да ме премести в клуб Левски при сегашната ми треньорка Бождара Рачева. Спомням си как още първия ден тя ме пита дали искам да започна и аз си казах да. И се загрявахме в кръгче, правихме упражнения с топка, въже и беше много хубаво. И като свърших, тя ме пита дали искам да остана там и аз си казах да. През 2017-та Божидара Рачева и Кристина Шкерова си направиха свой клуб, при което реших да се преместя при тях и да си продължавам тренировъчния процес, за което не мисля, че съм сбъркала и до ден днешен. 2019-та имаше селекция и Божидара и Кристина решиха да ме пробват за ансамбъл, при което се представих добре на селекцията и декември месец ми съобщиха, че съм част от националния ансамбъл. През 2020-та ви събират, започвате да тренирате, обаче нямате състезания доста дълго време. Събраха ни януари месец 2020-та и тогава бяхме 10. Тренирахме януари и феврари всички 10. И средата на феврари ни разделиха, при което станахме 7. Март месец започна карантината и ние трябваше да тренираме онлайн 3 месеца, при което правихме вкъщи каквото можем и се старахме на максимални обороти, за да може когато се върнем да си продължим пълноценно. И през май месец края се върнахме и започнахме сериозно тренировките. Кое от двете съчетания ти харесва една идея повече и защо? Аз играя в двете съчетания, но мисля, че топките ми харесват повече, понеже са по-динамични, игриви и танцовални. Имате вече едно официално състезание, международно? Да, първото ни състезание беше в Русия. Представихме се много добре и сме много доволни от този факт. Каква беше емоцията да излезете точно в Москва? Защото знам, че там много трудно се играе. И да спечелите тези 3 медала. Емоцията беше уникална. Чувствахме се много спокойни и уверени. И затова успяхме да си изиграем съчетанията както можем. По-различно, отколкото ни тренировки, понеже една година ние само тренирахме в залата и не сме се представили на състезания и беше уникално. Мой идол е Невяна Владинова и също така Симона Дянкова от сегашния ансамбъл жени. Невяна Владинова я харесвам, защото тя е много спокойна и уверена на терена. И много добре флиртува с публиката. А Симона Дянкова, тя е много самоуверена и енергична в същото време. Защо обичаш толкова художествената гимнастика? Ами, от малко се занимавам с художествената гимнастика и за мен това е всичко. Най-голямата ми цел е тази година на европейското да се представим по най-добрия възможен начин и ако може да вземем медал.